Здравейте, приятели! Днес ще изиграем с моята приятелка Юлка, която вие сте виждали в моите малки видеоклипове. Днес ще изиграем Баба Грани, а ето я и нея. Тук не знам какво трябва да натисна. Аз знам. Човек, ти... Ние снимаме. Хора, здравейте! Ще натиснем ето това. Вижте едно нещо. Чай. Човек, я снимай. Чай да го ставим там и да не снима. Добре. И натискаме play. Не на нормално, на easy, защото знам един трик. Лого правиме. И сега почваме да играеме, приятели. Извинявам се, ако наистина е толкова черно, просто не можахме да го направим. Ден първи, ако не виждате. Човек, я го служи там. Може да не се вижда много добре. Тук, предполагам, вижда се тази къщичка или покрива. Вижте какъв бък ще направим с Грани. Сега трябва да е така и да клекнем точно до това, за да я атакуваме. И може да не стане от първия път, но извинявам се. Това ще е блокирането на Баба Грани. Има и още много такива, така че не... Предполагам, трябва да влезне всеки момент. Няма и една минута. Може би ето я. Не. Не е от първия път, тя го служи там, моля ти. Къде? Там на стълб. Добре, айде. Хора, извинявам се, просто там, а няма човек. Ден втори. Човек ми... Я тук да го сложим и ние така да играем. Трябва да имаме някакъв зелен екран, за да стане това цялото нещо. Втори бък може и да стане сега, но не е за това. Първо смятам да извикаме и не е за това бъгът. Просто искаме да блокираме. Не за това искам някакъв друг бък. Виждате ли? Ето вижте. Извинявам се, че нямаме зелен екран, но нямахме толкова пари. Според мен може да се получи. Готово! И, приятели, извинявам се за това, че от първия път не стана, обаче от втория път видяхте колко. И тук пише Live Days, това означава последния ден, че е пети. Чай. Хора, ако в кухнята няма нищо, буквално ще се самоубия. Ако в кухнята няма нищо. Не благодаря. Добре, след малко пак ще дойдем. Благодаря. Има спайдърки. Виждате ли го? Хора, мисля, че го виждате. Това е спайдърки. Много са хубави, верно. Човек, аз си взех буквално това и ти буквално почти същото. Дори да има музика. Хора, вижте това, за къде е, само пак да претърсиме, че тук не сме търсили. Снимка. И вижте, ако не знаете някакъв бъг, вижте, можем да се криеме. Буквално ако Грани ви види и сте точно пред нея, можете да се скриете тук. Гарантирано. И искаме да ви кажем, че това може би първата ни игра в канала. И ако не сте се абонирали, абонирайте се за още такива видеа, да станете наши... Ако не сте се абонирали, се абонирайте, моля ви, защото ще гоним част от пушката да... Напишете ми в коментарите частта от пушката или това, кое от двете да вземе другия път. После ще го вземем, извинявам се. Обаче тук какво има и книгата са. Ако искаме книгата, искам само да ви покажа нещо за Грани. Тук сега ще го отвориме това след книгата. Малко поизчакайте, да е. Трудна си е игричката. Някой звъни обаче. Не, никой не звъни. Това е едно звънче в Грани. Тя още ли е там? Да, още е. Може и да бъгваме между другото. Ние можем и да бъгнем. Чакайте, това е свалено. От кого е свалено?
хора, вижте сега това го натискаме. И Анджеления е тук. Жената ни. Тя няма как да ни убие, по принцип. Да. Не, има как. Тя сега, когато го сложиме, ще ни изплюе. Малко тук да... О, батерия за колата. Но смятаме да излезнем по по-трудния път. Даже един път в Грани, когато се играеше на компютър, вижте само да видите как изглежда всичко. Тук това е с високо напрежение и опасно за живота. Не, това е батерията и затова. И според мен ще е готово са. Хора, не. Просто ще се повърнем навсякъде. И вижте това как ще го бутнем. И то... Да, тук обикновено има предмети, но сега няма. Искаме само да ви покажем тук тайните стаи. Тук ще има някаква тайна стая, ще ви покажа сам. О, това е за колата. Намерихме много неща за колата, между другото. Ако не сте се абонирали, пак ви казваме да се абонирате. И вижте, ето тази, това, бутаме го. И да, най-сетне нещо да паяка. Надявам се сега да е готово. Сега ще видите какво ще направим. Според мен ще е по-добре да го метнем. Точно да го метнем, ще ви покажа къде. И ключа за паяка е тук, както ви казах. И за съжаление не можем от тук. Но да, тук ще го метнем. И ако някой се чуди за какво е това легло или във всичките легла можем да скриеме, да, ето това тук ви... Явка, що снимаше така. Ето това тук ви го показва. Ето това е за криене, по принцип. Това е за криене. Обаче, по принцип, ако се чудите... Леглата са мръсни и гадни, така че не ги препоръчвам да ги използват, ако сте на живо. Макар че няма как, защото това е игра. Но аз съм етап, разбира се. И ако искате да се абонирате, още сега го направете. Не, ако искате, трябва да се абонирате вече. Това не е сериозно. И ни пишете някакви други игри в коментарите. Между другото, сега следва най-страшната част от играта, между другото. Чайте, сега. Моля да се страхувате. Опа, ренч! И от тук можем да го вземем, ама не са. Ако се страхувате, моля ви, са тези, които страдат от клаустрофобия, извинявам се, просто не знаеш, че това го има, просто го видях в някакъв апдейт. Ей, гачи. Това е много гадно. Това е много гадно. Между другото, не го препоръчвам да сте точно на това. Аз даже никога не съм играл тази игра. Аз го предложих. Аз по принцип даже тук май не може да се слезне. Да, не може. Вече не може. Това е много гадно. И сега... Аз тук това даже не съм го виждал, защото тук съм играл. Тук съм го... Аз съм гледал тук един пич. Много готин. Завърши училище. Ако искате да играем на едно нещо, което се нарича Хари Бота, канала на Хари, моля ви се, пишете ни. И ако искате срещи с нас, само да ви кажа, ако искате срещи с нас, идвайте на Лимончето. Кафе, сладкарница. Тя се намира на адрес булевар Йоцо Делчев 43 до блок 78. И сега смятам... Зад аптеката. И сега смятам да открием нещо ново. Между тази врата сега нищо няма да имам. Да. О, 2, благодаря. Това вече... Не гледай, Додо, това е много страшна игра. Защото и аз имам. Не, това е Грани. Нямаше. О, не. Пази се. Страшно е, странък. Страшно е, ма, мисък. Извинявам се, но просто тези, които са малки, не се препоръчва за деца над... Ще сглобиме след това, защото чакайте първо да видим нещо тук. О, това ще не трябва, ще трябва да... Стига, аре, проваждаш ни видеото. Аре, махнете се, моля ви се. Не, отиваме на друго място, не може тук. Извинявам се, приятели.
Извинявам се, приятели, хора. Извинявам се, Извинявам се, Boys and Girls, че правим това, но тук имаме и площадка, както виждате, но това нямаме време да го говорим. Обаче ние скоро трябва да приключваме. Хора, ако искате, след малко ние ще приключим с това видео. Ако искате втора част на това видео, пишете коментар, абонирайте се за клипа и оставете коментар. абонирайте се за канала ни. За канала, да, извинявам се. Извинявам се, но той не разбира малко тя неща. И да. Да я сема едно столче. Това по-бързо. Изгасна ни телефона. Изгасна ни телефона. Включи го. Само да не ни гледа паролата. Да, между другото няма да гледаме първата. Як каква беше? Да, 4 нули, нали? Нали? Не е такава, да знаете. Те не са те чули буквално и ти ми викаш. Не е такова. Човек, аз не знаех за тази тайността. След като Знай. ще приключи това видео. Извинявам се много, че не можахме до края да заснемем. Обаче ни падна батерията и за това. Но все пак не се отказвайте да го изгледате цялото. Другия път, че има по-дълго. Надявам се. Надявам се. И според мен вече ще трябва да избягаме с това, просто защото вече почва всичко да намираме за колата и за това. Абонирайте се за канала. Абонирайте се за канала, оставете лайк на видео, оставете лайк на това видео, пишете коментар. Това беше всичко от нас. Извинявам се само и за музиката, да. Да, няма значение, да. По принцип игра ни е такава и така. Това беше всичко от мен. Чао! И абонирайте се.